слагай да ям. Дай го шушляка. Виж си какъв си грозен. Вчера съм се постригал шушлик. Видяха му се пломбите. Трябва да видиш мост. Забравих да се похваля. Преди сутринта си изтъпах, не си носех камерата. Капата малко крива. Изправихме с 15 удара в земята. Ама нагласихме. Стегнахме спиците, сега се кара. Малко по-лекичко, ама се кара. Ай, после ще да видите. Любене! Та му ядеш салама. Мале, как ме мързи. Вече колко съм уморен. Мо спираш, бе! Мари, как шибнах такото, брат! Такото! Толкова надига, бе, баб! Брат, знаеш как се чу това? Изпрах такото, е това тук, тази пластмаса. На камък. На камък. Това е тая линия, аз къде си фана. Не си кара моята си линия, къде си, аз знам. Ето оттам отскочих го това и аз толкова. Що да го правя? Да, бе, прескочих го. Ама на май един шамар, бе. Рипаме, бал съм го! Кога ще го стегнем, брат? Си нормален. Въпреки че сега по-убав. Не изглежда много дълъг, принципно. Да, бе, сега е даже по-убав. Ай! Що викаш? Колко много шибам тук, бе. Не спреш тази камера, това пусти. Он не може да се щепи, че си е купил камера. Трябва, че ти допреди малко бъскаше с камерата. Да. Айде, Тош. Да. Некой предна май. Аз бях. Оп, има лук. Мавенка. Мавенка, бе. Мазненка. Бате, тук що е толкова сухо, бе?
мама. Бате, тук ще е толкова сухо. На този скок е по-опасно да му напиш перешка, влезеш по петка Да, иначе. да го скочи. Я можеш ли да го скочи, иначе ама викам, да не го скочи. По-опасно е. Това му не тека. Еми, нормално. Я не знам какво ни тека това. Еми, За да кара, он се откресне. Оу! опа! Да, топа се пана. Аварийно. Леле. За малко беше в корените. А тук няма да е зле да окозват малко. Е, кос да запълнате тези дупки. Че брат, карам се едно съм у Амазонка. Аз ли бе? И аз те снимам бе. Айде карай бе. А? Айде, така хитрам, че... Ебат, тия метки отгоре, това май. Бате, нема спиране. Немай, яко ти. Оле, оно е пълна смрад тука. Толе, публиката малко върху. Давай, натисни на финалния. Леле, оно нема спиране, бе, бате. Ето, давай последния, може да се хвърли тук. Копа, оно нема завиване то последния. Много гаден. Ма бе майка. О, да, ходим да го снимаме. Ти сме го пребали, това как не е тук, бе? Аз тук дърпаш десно е там. Давай, аз ти дърпах, ама гледай каква оградка си ми направи. Аз ти бъни хоп на теб. Мами ме сте им. Искаш им контент. Дай. Ей, сега ще снимам там. Ти снимаш в момента, да знаеш? Да, знам. Ми дойдете, ако искаш и... Ай, ай бе. Какво ме нарисувах? Кур. Аре бе. По-аз бе, то те кара. Ама не трябва да го стоиме долу бе. Ай си тръгвай бе. Ух. То се бори за позицията най-тъпи ми приятел, бат. Оу, виж какво вътре. Ай, нема що.
bati, ja. Ajde, давай! Чули го това? Пак ли поша да свиркаш, бе? Васката тук съм го снимал единичката, ама беше от движение. Ау! То бате заспа? То спие, копале? Па не знам. Още малко и приключвам, а то 5 часа. О, аз правя макс още 2 спускания. И ти си ми колелото. Едно толкова, но няма да има. Към скери? С нас? На рампите до мен? Давай! Много корени! Ой, блядь. Слагай да ям! Ох!
Мале, как ще да се витосам на вития двата скока? А? О, имате ли? Камерата. Имате ли? Ай. Я! Тогава трябва по-бързо. Скоростта! Ау! Дай! Ау, злати бъде! Ау! Коската майка! Не, оттам бе! Мистер Бьорн! Огън, че е на